Те бият Самара да се сеща магарето, че трябва да плати. И бързат там да се появат в някакви медии, за да ги потупат по рамото и да кажат: браво, Евен, вие също така, чрез вашите действия искате да го смачкаме този батаклив там, да го накараме, да си признае, че е най-голяма, никъде няма как да стане. Вчера са им приведени една значителна сума, днеска се опитаме да приведем нещо. И до края на месец ще ги дължим. Така беше и миналия месец. Не си спомнят, вие го отразихте. Евен спира тока, пък то се оказа, че всичко си е по график и ние си изплатихме сумите. Така че те монополистските си действия да ги остават и монополистските си, бих казал, и популистските си действия да си ги остават там за австрийските собственици, а не тук да се упражняват на наш гръб колко са важни Евен. Това мога да кажа.